над 30 часов работен ден направиха някои членове на секционни избирателни комисии в Русе. До ранния следобед все още имаше такива, които очакваха реда си да минат на проверка на протоколите. Оказа се, че заради сложните избори имало много грешки, които забавили обработката. Някои представители на избирателни комисии са били връщани по няколко пъти. Освен това, според хората, организацията не е била на ниво, което допълнително затруднило процеса. Да бяха излезли да кажат, това се прави така, така, няколко пъти да го повторят, къде са грешките, които ги виждат. Хората могат долу да ги оправят, тук да нормално. А то тук се оправят всичко движение. Всичко това, за това се чака толкова? Разбира се. Връща се по 10 пъти за различни неща. Вие върнати ли сте? Разбира се. За какво? Ами, че сме разменили номерата на дублираните протоколи, които са. Значи една страница сме разменили в другия протокол. Няма нищо объркане, просто сме тук. Това обработват тук. Да. И ни обработват документите, чакаме. В момента е вляза председателката вътре. И... Защо се чака толкова много? Защото са объркани протоколи? Защото много бумажки има. Според Общинската избирателна комисия, забавянето се получило заради масовите грешки и несъответствия в протоколите. Различните комисии са предали по различно време. Имаше комисии, които в 10:30 се обаждаха за консултации как да си попълнят протокола. Естествено е, че тия комисии ще дойдат много късно. Изборите не бяха лесни. За първи път се гласуваше за общински съветници с преференциален вот. Имаше и местен референдум. Вярно е, че комисиите, повечето чинове са опитни. Но избори две в едно и преференциален вод, който отделно се брои, естествено е, че създава затруднения на комисията. Всички протоколи бяха обработени в късния следобед.